Казвам се Николай Златев. Съм част от менеджерския екип, който организира Европейско първенство за девойки до 17 години. Това е финален кръг всъщност на Европейското първенство. Това, че България е спечелила и съответно в Български футболен съюз домакинство на такъв форум, означава много като имидж първо. До голяма степен се доизграждат и се реновират базите и се популяризира най-великата игра сред нежния пол. Като възпитаник на Варненския свободен университет, аз изказвам своята благодарност, тъй като университетът е изключително съпричастен към спорта и абсолютно всички спортни събития в региона. В случая в партньорство с Варненския свободен университет провеждаме доста събития и конкретно това първенство без стюардите и доброволците от Варненски свободен университет нямаше да се случи. Спорта е до време, всеки един спортист има край на кариерата си и той трябва да бъде достатъчно добре подготвен, когато приключи със спорта, за така наречения нормален живот, извън спорта, извън елитния спорт. Това означава, че има възможност да продължи да се занимава като треньор, като методист или да търси някакво друго поприще, организация на спортни мероприятия, това, което правим с колегите. Това е основното, което трябва да се наблегне в бъдеще за откриване на повече места, такава специално спортен менеджмент, което би помогнало при организация и при провеждане на много такива високо спортно майсторство събития, на които България е домакин през последните години, редица световни европейски първенства. Така или иначе, организация на такъв форум означава страшно много човешки ресурс, а той трябва да бъде компетентен. Това може да се случи само с обучение, с специализирани такива програми, които да дават знания на хората как точно се случват нещата, а най-добрият вариант е това да са бивши спортисти.